интересна изненада на трибуните, уважаеми дами и господа. Един човек, който познавате много добре от участието му в реалитито Игри на волята. Оказва се, че е голям фен на Локо София. Радо Шуляк е при мен. Радо, много ми е драго да те видя на трибуните на Стадион Локомотив. Нама не е драго да се видим. Нов сезон, наистина втори кръг само. Любо Пенев, нов треньор. Така с големи надежди беше посрещнат от феновете. Ти с какви амбиции, с какви надежди си към Любо Пенев? Голямо име. Със сигурност господин Пенев ни донесе хъс. Както за победи, така за някакви по-добри резултати. Със сигурност всички гледаме с надежда. В надежда гледаме с надежда. Нямаме вълце, тук искам да подчертая. Само... Да, защото треньор, водещ, да. Сега в момента е тук, така че то нека да не се обръщаме към него. Поредицата, която правим с ръководството на Локо София, с подкрепата на Мистер Бит и с Circle Media, се казва в сърцето на локомотива. Кое е сърцето на този локомотив според теб? Сърцето на един човек е разделено на две, нали знаеш? Кръвта, което идва с кислород, кръвта, което е без. В Локото на три е разделено. Футболисти, фенове, ръководство. Смятам, че правят едно сърце. Трябва да се обединим да направим едно здраво сърце. И имаме над какво да работим. Имаме. И ще работим и сигурно си постигнем резултат. Чудесен финал и само Локо. От Дуранкулак до Мароко.